Добре на всички, които са цъкнали на това видео. Щом си тук, евентуално, най-вероятно, почти сигурно, имаш нужда малко да се побутнеш търтия, като моя компютър, например, да изкараш колкото се може повече от него, от към перформанс, за да можеш да имаш колкото се може повече FPS в дадената игра, която играеш. Та с това видео, това ми е целта, да ви покажа какво може да направите вие, без да влагате абсолютно нито един лев, колкото е възможно, да си побутнете компютърчето на макс. Да, правя това видео за хората, които не са много с английския или пък не разбират някакви по-сложни обяснения от към коя функция какво извършва, и затова го правя, за да може да ви обясня на чист български език какво се причинявате на компютъра, като правите тези неща и по какъв начин тези неща всъщност ще ви помогнат в цъкането на игричките и изкарването на по-високи FPS. Да, с всичко това, което казах, мисля, че е време да започнем с самото видео. Така, преди да започнем с каквито и да е било настройки и допълнения към нашето компютърче, първо трябва да направим един Restore Point, като напишем в search Create a Restore Point. Като натиснете Create, тук се пишете някакво рандъм име, примерно Радко Бял, и Create. Изчаквате малко. По този начин, след всички тези настройки, които направим, ако случайно нещо се обърка, може да потърсите този Restore Point и да си върнете всички настройки, които са били преди това на вашия компютър, за да няма никакви щети. След като сме изчакали търпеливо това да завърши, натискаме Close, затваряме това нещо, вече ни трябва, и пишем Game Mode. Ето Game Mode, това трябва да ви е On, защото по този начин Windows фокусира върху това да колко се може повече ресурси на играта, нали, на това, което ви е на мейн скрина, и всичко от бакграунда го забавя. В смисъл, това се пише, тук търнем в Things in the Background. След като го направи това нещо, идвате на Graphics, идвате на Optimizations for Windows Games и го правите на On, защото игрите, които използват DirectX 10 и DirectX 11, да може да ги играете на Windows Full Screen или на Windows, без да имате загуба на, нали, да имате Input Delay. Input Delay, най-просто казано, с пример ще го дам, за да мога да го разберете. Натискането на мишката, за колко милисекунди това мое действие ще се отрази на играта, например изстрелване на куршум, нали, в самата игра. С пускането на тази функция нямате дилей, нямате забавяне в това действие. Така, после идваме на Advanced Graphic Settings и тук имаме Hardware Accelerated GPU Scheduling. Това го пускаме, понеже ще ни помогне с игри, които са главно CPU focused, де факто използват главно ресурсите на процесора ви и ще вземат малко оттам и ще го хвърлят повече към GPU-то, защото в повечето случаи видеокарта е много по-мощна от процесора, и в такива игри, които това е възможно, тази функция е полезна да я има, защото имаме по-голям перформанс по този начин. Не във всички игри е така, обаче някои игри са GPU-based, де факто използват повече видеокарта ви, и в тези игри няма да има никаква разлика, даже може и в някои случаи да има забавяне, даже да има някакви проблеми. Затова, като сменяте някакви игри такива, които използват повече видеокарта ви, може да го спирате, да го пускате, ако ви се занимава. Нали? Ако изобщо не ви занимава с това нещо, може да се държите на off, но с някой софтуер като Afterburner, например, може да следите FPS и да видите разликата. Като цяло това е. Така, следващото нещо, което ще направим докато сме тук, дойдем на Personalization и ще изберем Dynamic Lighting. Тук влизаме и по най-бързия начин изключваме тази опция, защото това е един софтуер, който го има в Windows 11, не съм сигурен дали го има в Windows 10, който ти помага да си контролираш RGB-то на абсолютно всички клавиатури, мишки, работи, монитори, но може да се сблъска с друг софтуер, като например Logitech софтуера за контролиране на цвета на мишката ми, например. Затова аз съм го изключил. Да, следващото нещо, което може да направим, е да дойдем на System, на Notifications и да спрем нотификациите, защото нотификациите сами по себе си не ни въздействат на FPS-а, но самите процеси, които
водят до финалния резултат нотификацията да ни излезе на екрана, използват по някакъв начин ресурс на компютъра. Нотификации като цяло не ти трябва кой знае колко. Идваш тук, спираш това, даже пускаш се до Not Disturb, за да не ти излизат никакви нотификации, защото в крайна сметка какво ще ми попва докато се цъкам нещо. Следващото нещо, което може да направим е да дойдем на Apps и да дойдем в Advanced App Settings, като натиснем Shared Across Device след това и спрем тази функция. Тази функция, доколкото знам, преди време е имал някакъв бъг в Windows, при който, когато е пуснат тази функция, използва много голям процент от ресурсите на процесора и затова за всеки случай се спираме, така или иначе тази функция нищо не върши. След като сме направили това, идваме и на Startup в Apps категорията и спираме абсолютно всичко, което не искаме да ни се пуска и което не използваме за когато си включим компютъра, защото всичко на бакграунд върви и не точи ресурси, което нас не ни устройва, ако искаме максималния перформанс на нашия компютър. Така, спираме си тук каквото ни трябва и идваме на Advanced System Settings. Имаме Performance. Цъкаме Settings. И тук ни излизат някакви опции. Всичко това са някакви малки функции на Windows, като например да ти показва сенки под мишката на поинтера, тази стрелкичка на екрана, да има сянка, например, и всякакви такива работи, които не ги забелязваме много, но точат ресурси. Също така може да ги направим Adjust for Best Performance. Аз съм си ги направил само тези тикчета, да са сложени. Като цяло няма видите голяма разлика, но ще ви помогне по някакъв начин с 1-2 FPS отгоре. След като сте готови с тази перформанс функция, идвате и на Search отново и пишете Core Isolation, изолиране на ядра. След като влезете в тук, изолиране на ядра, имате тази функция. След като я спрете, ще получите около 10-15% буст в перформанс, но не бързате веднага да спирате, преди да съм ви обяснил какво ще следва след спирането на тази функция и за какво служи тя. На първо място, тази функция ще я обясня в пример, с който да ме разберете, дори да не сте много запознати. Но представете се едно футболно поле, футболно игрище, където играят някакви маняци. Противниковия отбор са вирусите, които може да нападнат нашия компютър, и вратата, където е ядрото на нашия Windows. Когато лошите идват да вкарат гол, има една тухлена бетонна стена, която те не могат да пробият и да вкарат гол към ядрото на нашия Windows. Съответно, тази функция извършва това. Изолира всяка програма, която използваме, на отделен environment. Опитвам се да го обясня с нормални примери от ежедневието, надявам се да ме разберете, но като цяло да върши много хубава работа и единствено препоръчвам да я спрете, за да вземете тези 10%-15% буст. Ако не теглите някакви неща от пиратски сайтове, от някакви съмнителни сайтове, които могат да ви лепнат някой вирус и да ви навреди по някакъв начин на системата, на ваша преценка като цяло си спирате тази функция, както всъщност всичко останало де. Но да. Следващото нещо, което предстои да направим, е да си деблоутнем Windows-а. Какво означава деблоут? Bloatware са програми, които са изтеглени с инсталирането на Windows-а ви, като OneDrive, Xbox, програмите, там някакви Skype, Map, тия неща и някакви функции, които се извършват в бакграунда, които не са ви питали дали да са там, те просто са там и използват ресурси на компютъра ви. И с този софтуер, който сега ще ви покажа как да го приложите и какви опции да спрете, ще намалим използването, ще ги изключим тези функции, тези неща и няма да ни товарят компютъра толкова много. Така, след това се отваряте PowerShell 7 64 битовата. Пишете PowerShell, няма да ви излиза така както на мен ми излиза, и натискате Run as Administrator и поставяте първото нещо, което съм поставил в описанието от линковете, там ще са категоризирани, това ще е към Debloat. Така, след като се поставя, натискате Enter и изчаквате малко, няколко секунди, докато програмата ви се бутне. Това всъщност е много хубаво, защото не тегляте никакъв софтуер от интернет, ами просто отваряте нещо, което вече го има на компютъра ви и просто върши работа. Идвате на Tweaks.
тиквате всичко, което аз ще тикна в момента, като нали, всеки, който го прави, може да се прочете ето тук нали, допълнително, като сложите мишката на функциите, какво прави всяка една функция и може да се прецените дали вие искате да я спрете. Добре, след като сме тикнали тези неща, тук имаме и Advanced Tweaks. Тук малко, нали, пак трябва да се четете кое какво да спирате. Аз, примерно, нали, използвам OneDrive и тиквам OneDrive, например, и махам всякакви тези Razer Software Installer. Тук няма да спирам Adobe Network Block, понеже използвам програми на Adobe и може нещо да има някакъв сблъсък и нещо да стане, което аз не искам да се случва. И така, след като сте си тикнали всичко, което искате да си включите или да си изключите, тук има някакви други функции, които аз няма пипам, вие може да си ги разгледате ако искате. Натискате Run Tweaks, изчаквате всичко да се рънне. Така, след като сте готови и с това нещо, идвате на търсачката за пореден път и пишете Registry Editor. Така, след като сте дошли тук, отивате пак в описанието и копирате първия линк, който е за Registry Editor категорията и натискате, слагате го тук нали, отгоре и натискате Enter. Така, първо искам да кажа, че след направата на тези настройки има буст до към 20-25% в FPS-а, така че са доста хубави настройчици, нали, ако се занимава да ги правите. Аз препоръчвам, понеже аз лично съм видял доста хубави резултати. Така, първото нещо, което трябва да направите е да дойдете на GPU Priority на Decimal и искате нали, тук Value Data го правите на 8. След това идвате на Priority, правите го на 6 и идвате на Decimal 6. Така. След това идвате на Scheduling Category, правите го на High и SFIO Priority също го правите на High. И тук сте готови. След като сте готови тук, идвате пак на тази търсачка и поставяте втория линк, който е за Priority Control. Да, след като сте тук, натискате Windows 32 Priority Separation, идвате на Decimal и го правите на 38. Да, с тази настройка, като цяло карате Windows ви да фокусира това, което е на преден план на вашия екран, например играта, и всичко останало да не използва ресурси. Да, след като сте готови тук, отивате в описанието отново и копирате и третия линк. Натискате Enter и идвате на Network Throttling. Ако случайно не ви излиза, идвате на цъкате тук десен бутон, натискате New, правите dword 32 bit value и го кръщавате Network Throttling Index. Така. Нали, аз понеже вече го имам, няма да го направя. Нали, след това отваряте Network Throttling Index и го правите на 8 фъта на хексадемика този път. Тази функция трябва да намали малко latency, което изпитвате в игрите, което нали, да ви даде някакви милисекунди преднина. В някои игри е доста важно, например FPS игрите като CS, Rainbow Six Siege и така нататък. След като сме готови с Network Throttling, идваме и на System Responsiveness, цъкаме тук и правим Value Data на 0. По този начин, по принцип, Windows се запазват 20% от ресурсите на процесора ни, за да го използват за някакви други работи, но по този начин даваме абсолютно всички 100% ресурси на играта, която играем и нали, съответно получаваме колко се може повече перформанс. Така, с това нещо официално вече сме готови в Registry Editor. След това идвате на NVIDIA Control Panel, където може да си направите графичните настройки на видеокартата, отново за перформанс. Натискате десен бутон, NVIDIA Control Panel и чакайте да ви се отвори, понеже това е най-умрялата програма някога и малко е леш. Така, след това идвате на Manage 3D Settings, Global Settings и тук може да поставите всички настройки, които в момента ще ви излязат на екрана. Пак избутвате максимален перформанс от вашата видеокарта. Ако искате да пробвате тези настройки в отделните игри, а не да ги поставите като цяло като глобални настройки за абсолютно целия ви компютър, може да дойдете в Program Settings и да си изберете точната програма, за която искате да използвате тези настройки и да пробвате проба грешка, да видите кое на вас ви върши работа,
кое ви дава повече FPS. Нали, вече там е до проба грешка, всеки компютър си е индивидуален, имате различни части, на някои може настройките да не действат по един начин, на други по друг, така че тествайте си. И с това нещо официално приключваме нашето бързо клипче. Не знам колко бързо аз доста япвах, но се надявам да сте разбрали нещо и да сте разбрали коя функция какво прави и защо я включвате или защо я спирате. Надявам се да не съм пропуснал нищо и да съм ви бил полезен. Това видео го направих с използването на друго видео, което гледах на английски язик в интернет, понеже като го гледах и ги направих, тези настройки доста ми помогнаха. Направих го по същия начин, да ви обясня какво да направите вие, но на български язик, за да може абсолютно всеки българин да го разбере. И така, като цяло благодаря ви за гледането. Ако ви е помогнал по някакъв начин, може да натиснете харесване на видеото. Ако сте нови в канала и искате да гледате още някакъв такъв контент, предполагам това няма да е единственото видео, което прави нещо такова да помогне по някакъв начин. И също така да гледате някакви гейминг видеа от сорта на в момента правя поръчка на Alan Wake 2, може да разгледате в канала. Също така си я стримвам на живо, така че може да видите долу линка в описанието към Kik канала ми. И да, това е като цяло. Благодаря ви за всичко. Алегри.